На шега и наистина те ще ви събудят и всичко това само за да не сте сами в нощта. Популярна астрология. Огледайте се в зодиакалното предначертание на звездите. Неделя, 22 часа по BBT. Сега имаме пряка, ама съвсем пряка връзка с Игор Марковски. Добро утро! Добре, ти така ще говориш, аз използвам, щом ти не се чуваш. Аз да говоря, сега ще ти кажа, че не знам дали слуша темата на рубриката в града, разговор в градът, но ми се стори доста интересно предложението спирките на градския транспорт да бъдат дадени на концесия. Тази дума концесия вече стана много модерна, всичко се дава на концесия. Какво мислиш за това? Ясно. Аз ти казах какво мисля за това, струва ми се малко абсурдно, но какво друго мисля, не само мисля, ами виждам, не, говоря. Виждам, че твоята гостенка е облечена изключително елегантно, много ме направи впечатление. Може би трябва вече да я видим, за да разберем защо е облечена толкова елегантно, защо е облечена толкова модерно. Какво има, Игор? Нещо си нетърпелив, както виждам. Защо? Какво става? Шах и мат. Добре, шах и мат. Просто ще откача тук толкова хубави жени има вътре в това списание. Как издържаш, когато мъжете гледат това списание? Кажи честно. Как издържам? Издържам. Сериозно? Да. Не, но просто невероятни жени. И то българки. Ами българки има. Аз всеки път се опитвам да развенчая мита. Ма гледай какво гадже. Са адски красиви жени, защото трябва да ви кажа, че голяма роля играе тук и компютърната обработка, така че... Как компютърна обработка? Ти не можеш да оправиш очите на тази жена или усмивката из компютър. Това е така определено сега. Или косата, или... красиви. Това е факт. Майко... Тия фотографии вашите златни, а? Златни, ама и моделките са добри, и ние сме си добри. Леле! Това е предишния брой, нали? Новогодишния, така наречен. Да го покажа ли? Я го виж. Виж го. Погледни. Списание Мода. Вижда ли се това добре? Да. Къде ги намирате такива жени? То няма такива жени по улиците. Напротив, точно по улиците. Ако тръгнете по Раковска, да речеме, ще срещнете не една, ами 100 такива. Не е верно. По Раковска обикновено върват такива, дето сами си говорят. Не е вярно. Как? Ходят има и такива. Зависи човек на какво обръща внимание повече. Аз може би вече съм придобила някакъв страхотен опит, защото съм като скенер, като видя един човек, било то мъж или жена, веднага откривам хубавите неща, но за съжаление няколко пъти много пък бързо забелязвам недостатъци. Сега те представя Весела Славчева, главен редактор на списание Мода. Приятно ми е. Тук в студиото на Шахмат. Ти си първа на ход, да знаеш. Но и друго искам да те питам. Дай да играе един ход. Айде. Така, да има един ход направя. От колко време си в списание Мода? Ами 8 години вече. Как се чувстваш там? На мястото си. Какво прави преди това? Ами преди това завърших българска филология. Да. Имаше известен период, в който пишех така по различни женски списания. Кои, например, тогава? Издания, по-скоро вестници. Ние жените и още едно-две такива. Да. След което, не щеш ли, прочетох обява, конкурс, че търсят главен редактор. На списание Мода? Да. И аз с целия си акъл взех, че отидох. Естествено, знаех, че нямах достатъчния опит, но това, на което се надявах, и да ме взема да започна да работя от някъде, т.е. да пиша. Защото мислех, че това го умея много добре. Така и стана, започнах да пиша и в един прекрасен момент, малко по малко, се случи така, че... Кой беше първият ти материал в списание Мода? За какво беше? Значи аз с Залика Янко.
Това е една художничка, да, която е невероятно добра и която има много мил спомен от нея, ми остави една икона рисувана. Не. Да, на която всеки ден си я гледам и си казвам, има късмет, има хубави неща. Защо реши за Лика Янко да пишеш, художничката? Издателя ми ме насочи към нея. Тогава имаше голяма изложба, ми каза, намери я и напиши. И аз отидох и наистина така тръгнаха нещата, че смятам, че този първи материал беше много важен за мен. Защото го написах с огромно желание, защото се получи добър и защото ми даде някакъв така стимул. Последният материал, който си написала за списанието? Ами напоследък все по-рядко пиша, значи нямам достатъчно време като главен редактор, се занимавам с куп неща. Редактираш предимно, не пишеш? Редактирам, измислям много неща, значи моето авторско място запазено е редакторската бележка във всеки брой. А тебе кой те редактира? Кой? Опитвам се аз да се редактирам, а освен това ме редактират и читателите. Мислят, че когато има обратна връзка, те са най-добрия критерий. Това за обратната връзка е много важно нещо в западните списания, големите западни списания. Била ли си някъде на оглед, дет се вика, в западно списание? На оглед аз лично не успях да отида, но две мои колежки преди 3 години ходиха в парижкия Вог. И трябва да ви кажа, че е очудващо, че това класно списание, което ние мислим, че се прави от някакви хиперогромни екипи. Се прави от малък екип. Се прави от малък екип. Хора облечени по същия начин като нас. Ние си мислихме, че ходят с някакви супер скъпи марки, нагласени и така нататък. Те са съвсем обикновени хора. Да, ходят с дънки обикновено. Абсолютно. Да, знаеме как е. И там така наречената фидбек, т.е. обратна връзка с читателя е много важно нещо. Така ли и тук? Отговаряте ли на всички писма, примерно? Естествено. Няма обратна връзка, човек се губи, не знае къде е. Смисъл, ние се опитваме по всякакъв начин да поддържаме жива тази връзка. Защото има много издания, които вече са толкова велики, че са забравили за кого правят този продукт, а той аджеба е за читателите. Кой ви е най-големият конкурент в списанията в България? Имате ли конкуренция? Сигурно имате, но кой е най-големият? Кой ви диша във врата? Те не знам. Аз като се замисля в лайфстайл списание дамски много, но списание за мода, каквото е нашето, няма. Няма. Когато ще кажеш за мода, обаче тук има и доста други неща вътре. Като отвори човек така съдържанието и вижда, че освен манекенките, модата и това какво трябва да носим през другия сезон, примерно, има доста други неща, които са вързани. Имате конкурси, примерно, имате хороскопи. Нормалните неща, но това не е запълнене на страниците, нали? Абсолютно. Значи, самото име на списанието мода. Какво значи мода? Мода, освен това, което се показва по подиумите, мода има и модни личности. Т.е. мода има навсякъде около нас. Така че ние се опитваме да покрием целият този свят. Не считаш ли, като казваш модни личности, че тези личности са преекспонирани, има ги навсякъде? Няма списание, вестник, в който да не видиш точно тези хора. Ами как да се спасим от тези хора? Много ние просто. винаги как? Няма да ги пускаш вътре. Тогава губи актуалност. Не е верно. Въпросът е, значи ние винаги се опитваме да хванем нещата преди да са се случили. Тоест имаме много случаи, в които ние първо лансираме едно лице, след което то започва да се появява по всички други издания. За мен това е достатъчно, че ние сме първи. На колко коктейла ходиш седмично? Доста. Особено, значи той е на периоди, да речеме от март до май е адски оживено, след което от октомври... Пауза и после пак до нова година. И е досадно. Добре, не забеляваш ли на тези коктейли, че ходят едни и същи хора? Предполагам. Облечени по един и същи начин. Обикновено черното преобладава за жените, да речем, нали? Няма нищо цветно, мъжете с някакви костюми, там няма значение и това. Ядат едно и също, защото кетеринга или така нареченото обслужване е едно и също, яденето, пият едни и същи работи, какво да правят, нали? И говорят едно и също. Тогава? Какво тогава? Къде го този хайлайф в модата, като те са едни и същи, излизат навсякъде снимките. Еди, кой си беше на коктейл на това, но това навсякъде излиза едно и също. Защо е така? Да, страната ни е прекалено малка, може би това всеки го казва, но наистина тук е трудно да откриеш, специално говоря за кориците на списание мода, красива жена, която е интелигентна, която има излъчване и която да седи добре. И затова ние вече се спираме на варианта, освен с професионални модели, известни личности, да бягаме от концепцията и поне кориците ни да са с красиви обикновени българки, каквато е, например, ето тази. Бялата, нали? Бялата, да. Това е една брой. обикновена българска жена, занимава
занимава с... Мария Тя се не е казваше, модел, тя е балерина, да. Мария, да. Но както виждате, по нищо не се отличава от един професионален модел. Но на тази корица е професионален Абсолютно. модел. А това кола е? Ами, това е Кристина от агенция Vet Fashion. Миналата година към края се състоя големия конкурс на Vet Fashion. Аз бях в журито и ние имахме специална награда и беше много интересно, защото аз я харесах тогава нея. А се оказа в последствие, че тя стана и победителка на самия конкурс. Което още един път доказва колко набият поглед им. Примерно. Да. Там трябва да ти кажа, че Мария е много по-добрена, отколкото всички професионални манекенки. Защото има нещо непринудено в нея. Има го. Да, има нещо, тя е притеснена и в същото време нещо невероятно добро е излязло. Тя направи първата фотосесия за списание мода. А сега вече виждам, че има интерес от доста места, което пак ме радва. Да, търсете, защото искат да я снимат. Примерно, да. И ние търсихме, но нещо я скрихте, няма значение, ще я намерим, надявам се. За друго нещо, разбира се, да искахме да я снимаме при нас за един клип. Добре, това, което ти липсва още, защото когато няма реклама в списанието, то би било някъде около 80 страници. Сега е 140, коледните броеве са по-големи, 170-80 страници. Ако махнеш рекламата, ако махнеш тези пиар материали, примерно, за кино, за литература, всичко останало, хороскопите, какво остава в списанието мода? Какво искаш още да добавиш в него? Какво остава? Остава модата, която е акцент във всеки един брой. Какво искаш още да вкараш? И сега казваш, това трябваше да влезе в този брой, нищо следващия. Ами те да знам, всеки път е различно. Примерно сега, точно защото винаги се опитваме да вкараме нови и нови неща, от 2 броя стартираха 2 нови рубрики. Да. Едната е Мода by Night, т.е. списание мода, репортер и фоторепортер обикалят по нощните заведения и снимат как се забавляват обикновените хора. И другата така много важна инициатива, която стартирахме пак от преди 2 броя, е инициативата Харесай ме. Мода by Night е това, което ходите по купони още заето? Не, ние ходим и на обикновени партиите, не са само светски купони. Просто в този брой сме били поканени на тези места, но който и да ни покани, ще се отзовем със сигурност. Дори деца вика да му заснем домашния рожден ден, защото за нас е важно това нещо. А кой определя модата в списание мода? Ти ли си човека или... Ами, смея да кажа, че аз си определям, да. Както и екипа, разбира се, има хора, които се занимават с това нещо. И така, пишат ни доста материали от чужбина, което показва, че така, от извора идва доста неща. Тук видях нещо, което много ме впечатли. Може би трябва да се покаже това нещо. Имате от Ивайло Хараналпиев от Мадрид. Да. Ексклюзивно само за вас. Това наистина ли това интервю взето с Хоакин Кортес? Предполагам, че наистина е взето. Да. Значи аз на този автор имам доверие и при положение, че работя с него вече от доста време, наистина би трябвало да е взето това интервю. Вярвам в това. Хоакин Кортес, казвам на зрителите, е фламенко танцор номер 1 в Европа и в света по принцип. Наистина е много добър. За съжаление, не знам, ще идва ли в България. Надявам се. Да, защото танцува почти гол. Невероятен е. За тези, които са го гледали, защото те го излъчват от време на време по разни телевизии чужди и показват неща, които са невероятни. Хоакин Кортес, кой друг искаш да влезе в списанието от тези великите личности с ексклюзивно интервю? Защото Хоакин Кортес е мода в танца, не мода в обличането. Кой друг искаш да вкараш като интервю? Кажи нещо от следващите броеве. Няма да излязам от следващите броеве. Ще го откраднат. Да, случва се такова нещо. Между другото, ние много сме страдали от това нещо. Айде бе, и при вас ли плагиатство? Как е при нас? Редовно ни плагиатство. Така наречените любими жълти. Какво взимат? Значи аз мога да дам един конкретен пример. Предполагам, че ще представлява интереси за зрителите. Кажи. Преди около 2 години написахме един страхотен материал по повод годишнината на филм Оркестър без име. Като те дадоха ексклюзивно интервю за нас, ние сме го платили това интервю. Т.е. за да ни бъде дадено. Наш автор си е направил труда да вземе интервюта от всичките актьори, след което 1-2 седмици по-късно, няма да споменам вестника, може би не е редно, се появява 1 към 1 интервюто, което ние сме взели. Как така 1 към 1? 1 към 1. Значи са го взели от вас? Много ясно. Ма как са го откраднали от вас? Откраднали се, като купуват изписание мода, което струва еди колко си пари. Да, добре, струва отварят го, 5 лева, 4 няма че. сяда една секретарка
предполагам, набира текста, сканират се снимките и ето материал в жълт Кой е вестник? Шок. Шок. Ага. След което много се радвам, защото това адски много ни амбицира, защото не се беше случило за първи път и това ни даде основание да стигнем до съд. Така. И естествено спечелихме делото. И? И моят призив е абсолютно всички медии, които са пострадали, нека не си седят така да предприемат някаква крачка, защото така не могат да продължават нещата. Чухте ли, бе? Виждате ли какво се случва? Значи крадат и от списание Мода. А какво да кажем, ние да ни крадат от нас? Взимат ни идеите и ги пускат по друга телевизия, като тяхна идея. Не само това, крадат направо новини от нас и ги бълват като тяхна новина. Просто не трябва да се примиряваме с тези неща. Това е. Казвам съм на всички, дори списанието анонсирахме. Мисля, че това е важно нещо, защото ние бяхме първите, които наистина осъдихме вестник за подобна кражба. Малко име. Малко име, определено, но това е първата стъпка. Аз се надявам, ако всеки направи по нещо малко, може би един ден прекрасен ще престане това нещо. Кажи нещо за екипа. Хората, с които работиш. Ами екипа, те можете ето тук да ги видите всичките, но те са много готини. Ще ги видя на камера, готини. но наистина са много хубави. Тази снимка... Млади хора. Я да видим дали ще успеем да я покажем. Тук на четвърта камера. Ето го, това е екипа. Вижте го. Това е целият екип, нали? Да. Липсва ли някой? Не. Мисля, че това сме. Това ли сте? Да. Това е Мода. Това е Мода. Млади, симпатични хора. Едно канапе хора, дето се вика. Еми колко му е? Едно канапе хора пак може да прави хубави неща, отколкото 5 канапета хора. Ама кой ви е снимал? Фотографа или? В случай фотографа ни е тук с който работим основно. Снима ни един приятел на фотографа. Това са 16 човека? Да. Толкова? Толкова. Само от реклами ли се издържате? Не, и от разпространение. Какъв ви е тиража? Цифри? Да. 10 000. Стига ли? Понякога? Винаги искаме още и още. И за разлика от доста списания, така имаме адекватна политика по отношение на тиража. Тоест има по-слаби месеци, с което се съобразяваме и смъкваме, и по-силни, в което така увеличаваме тиража. Не считаш ли, че след като с 8 години работиш там, вече си минала в едно русло, в една пътека, в едни релси, които вървиш напред, обаче те са точно релси. Тоест ти гледаш какво се случва отляво, много хубав пейзаж, отдясно явиш тук какво става, през някакъв град минаваме. Кога спираш? На какви спирки спираш, за да качваш пътници? Релсите са хубави, защото ти дават някаква посока. Но от друга страна пък не е хубаво това нещо. И аз по всякакъв начин се опитвам да избягам от тази рутина. И мисля, че успявам да го правя. Срещайки се с нови хора, всеки ден професията ми е много динамична. Грешките? Повече? Кои са? Грешките? Всеки брой има някакви малки мои си грешки и винаги си казваш, Боже, как можах да направя такова нещо. Грешки, които дори остават така невидени от читатели, от хора, които разлисват списанието, но аз си ги виждам малки мои неща. Тъй като броя последния 83-ти, първия брой пазиш ли? Пазя го, да. Но не се сетих да го взема, мисля, че ще бъде доста интересно. А пазиш ли корицата на първия брой? Естествено. Къде е тя? Стои някъде окачена на рамкирана? Прибрала съм си в едно шкафче, защото ни останал само един брой. Все пак говорим не като за брой, да, аз говоря година. за корица, по принцип, дали пазиш. Не, но сега тази година ще направим 10 години списание Мода, така че ще направим най-вероятно и една такава експозиция с кориците ни и тогава всички ще могат да я видят. Можеш ли да събереш тези, които са присъствали на първа корица, да ги събереш на едно място? Трудно. Защо? Още повече, че в началото, значи първи брой излиза 95-та година и ако не се лъжа втори или трети, на корицата Орнела Мути, която е била в България по това време. Няма проблеми, ще се обадите на може Орнела да Мути. поканим, те да знам. Но е доста амбициозно. Освен Орнела Мути, друга, която е присъствала на корицата, която да не е българка. Не се сещам. Значи, ние сме сменили 3 издатели. Говоря, че малко се изменила и концепцията на списанието във времето. В началото са присъствали мъже и чужди корици. Дори има корици, които не са снимани в България, които просто са предоставени от самите музикални къщи или филмови къщи, което от 5 години вече е преустановено. В смисъл, всяка корица е авторска. Знаеш ли нещо повече за штрих-кода, който е тук? Отпред. Не. Честно казано, носи информация за номера на изданието, за броя на изданието, за цената, мисля.
За цената мисля, че няма неща в штрих-кода. Защото цената може да бъде променена, докато штрих-кода е еднакъв. Той е навсякъде еднакъв. Само ти показват, че това е 12-ти брой, тук е втори. Да, за броя, да. Цена, да. Има и още интересни работи, предполагам, които обаче не искаш да кажеш. Какво не искаш да ни кажеш за списание Мода? Не искам да ви кажа, примерно, че наистина се прави един продукт такъв трудно. Защото хората отстрани си казват, това е супер лесно, в смисъл супер приятно. Фащаш гаджета, снимаш и готово. Абсолютно. Не искам да говоря за целият този труд, който седи за всеки един брой. Нека да остане тайна. Чуда се с какво се отличават обаче от другите списания, защото, примерно, така наречените фотосесии се правят от млади фотографи, млади стилисти, тези, които знаят за какво става въпрос в модата. Обаче по другите специални ги има същите неща. Репортажно. Взимате 3 манекенки, отивате примерно на опера и ги снимате някъде в операта. И това го виждаш в другите списания почти по същия начин. Защо не се търси нещо различно, нещо съвсем коренно различно? Ще ми кажеш, че няма пари, примерно. Не. Тогава защо не го търсите? Аз мисля, че го търсим различното. И значи то не може да избягаш, защото все пак всички списания работиме с едни и същи модели в общи линии. Да. Ние затова търсиме вече обикновени лица. Пишеме за едни и същи неща, които се случват около нас. Това е в началото на разговора. Се връщаме, да? Но все пак аз мисля, че това, което е по-различно при нас е гледната точка към събитията, акцента, който слагаме и естествено работата на самите стилисти, ако говорим конкретно за фотосесия. И след това компютър играе голяма роля. Естествено. Как търсите обикновеното лице? Не може просто да ходиш по улица да кажеш, ето това е. Не всеки ще се съгласи да се снима. Естествено, ние работим само със съгласието на хората. Да, но как го търсите? Как го намирате? Търсиме го. Наистина, по улиците, ако тръгнете или в някое заведение, ще намерите много красиви българки. След което отиваш при нея. Малко трудно. След което отиваш. Не е трудно. Отиваш при нея и казваш конкретно, ако говорим за рубриката Харесаме. Така и така. Искате ли да участвате? Тя казва, да, супер. Ако каже да, супер, снимаме. Ако каже не, благодаря. Не. Това е рубриката, в която намирате наистина доста интересни хора. Само да видя къде беше, на коя страница. Мисля, че ще го успея. Тук беше някъде. Ето Харесаме, да. Ето, например, тук има всякакви. Сервитьорка, балерина, студентка, ученичка, дори ученичка има. И това държа пак да поясня, че не са момичета, които ги избираме по някакъв критерий, смисъл, че те са 1,75 м високи, че имат много хубави тела, че са много красиви. Това просто са чаровни българки, които имат някаква своя специфична красота, която ние сме успели да видим. И разбира се, награди. За всяко нещо награди. Да. Има ли самочувствие българката? Какво да кажа? Ще ми се да има повече самочувствие. Но аз мисля, че в случаите, в които няма, се дължи на това, че тя може би е така леко смачкана от живота, който води. Пазарските чанти. Пазарските чанти си казва думата. Продължаваме след минутка. Айде, глътка въздух и пак сме ние. Шуменско. Хората сбират. Само и единствено по Балкан Българска телевизия Висшата лига влиза в домовете ви. Carlsberg. Part of the game. Предизвикваме ви една нощ в петък с Мисте. Това е твоят глас. МТЕЛ.